Здравейте и добре дошли в офиса на Unistate Broker. Ние сме лицензиран застрахователен брокер от Комисията за финансов надзор и имаме 25 годишна експертиза за застраховането. Ние работим с 26 от лицензираните застрахователни компании в България и предлагаме пълния набор от застрахователни продукти в общо и живото застраховане. Като компания ние държим на бранда и корпоративната идентичност, а аз като цяло съм човек, който обръща голямо внимание на детайла. Причините да използваме брандираните изтривалки под наем на Lindström са няколко. Първата естествено е свързана с хигиената. Независимо от това, че навън е дъждовно и кално, в офиса ни няма и следа от мърсотия. Втората причина е чисто естетическа. Брандираните им изтривалки наистина са един перфектен завършък на нашия нов офис и ние посрещаме клиентите си както долу на входа на сградата, така и непосредствено преди да влязат в офис. Третата причина е свързана с модела на работа на Lindström във връзка с кръговата икономика. За разлика от линейната икономика, в която имаме производство, потребление и изхвърляне на продукта, в модела на Lindström се използват висококачествени технологии за производството на изтривалките и регулярно почистване и подмяна на същите и съответно спазвайки всички екологични норми. Така че ако има бизнес собственици, които се колебаят дали да използват брандираните изтривалки под наем на Lindström, аз бих казал, че това е категорично най-доброто решение за всеки един бизнес.